Пробите на двама пациенти, изследвани за коронавирус, са отрицателни. Те са били с вирусни пневмонии и са изследвани на случайен принцип Шуменската болница. Отрицателна е втората проба на настанения в инфекциозното отделение пациент, който се е завърнал преди няколко дни от Италия. Той е клинично здрав и ще продължи да бъде под домашна карантина. Няма нови случаи на коронавирус в България. Мъжът на починалата жена вчера от новият вирус COVID-19 се влошава, каза началникът на Националния кризисен щаб генерал Венцислав Мутафчийски. Тази нощ се е наложило той да бъде интубиран, а здравословното му състояние отива от тежко към критично. Мъжът вече е на апаратна вентилация, а образните изследвания и лабораторните показатели показват, че има сериозно влошаване на здравословното му състояние. От своя страна, още вчера Световната здравна организация обяви разпространението на коронавируса за пандемия, тъй като до момента над 118 000 са случаите на заболели от COVID-19 в общо 114 страни. Със завишен контрол започна учебния процес в шуменските училища. Неколкократно, за да дезинфектират помещенията в сградите, учениците получават средства за лична хигиена, а медицинските лица проверяват дали всички посещаващи училището са здрави. След удължаването на ваканцията се появи и въпросът как да се преструктурира пропуснатия материал, както и възможността за дигитално образование при нужда. Взети са всички предпазни мерки, които са необходими за опазване живота и здравето. Има ли между вас такива, които кихат, кашлят, боли ги гърлото? На входа на средно училище Панайот Волов имаше пропускателен филтър, като още в началото няколко ученици бяха насочени към личните си лекари заради неразположение. Учениците могат да бъдат преносители. Ако се върнем в организацията на учебния ден, ще видим, че един учител влиза в 5 или 6 учебни часа. Това са различни паралелки, различни класове. Да има няколко деца, примерно с кашлица или с нещо друго, учителът е потенциалния заразен, защото те са рисковата група. Можеше още два дни да се удължи ваканцията на учениците. С почти пълни стаи посрещна първия учебен ден след ваканцията основно училище доктор Петър Берон. Състоянието на децата там се следи от медицинско лице. Всяко междучасие, като преди да започнем час, това е разреден спирт с 3:1 с вода. Пръскаме навсякъде във въздуха, за да бием пробите точно така. В училището имаше и допълнителна ваканция заради високата заболеваемост. И сега се търсят начини да се преструктурира учебния материал. 20 март беше патронен празник. Имаме решение на педагогическия съвет този ден да бъде неучебен, но във връзка с тази ситуация той ще бъде учебен и няма да го ползваме като неучебен, така че един ден оттам ще наваксаме и малко ще преструктурираме учебното съдържание, малко по-усилена работа. Все още не е фатално, дано да няма повече ваканции, учебният материал ще бъде взет. С дезинфектанти за всички ученици продължава учебния процес и в средно училище Йоан Екзарх Български. Училището има готовност и техническа възможност за осъществяване на дистанционно обучение при необходимост. 90% от учителите имат своя ангажимент да преподават учебното съдържание, обвързано с дигитализация. До сега това е било отговорност на нас, учителите, да бъдем адекватни на своите ученици. Имаме няколко колеги, които рутинно вече за тях си проверяват домашните задачи онлайн. Училищата в общините Нови пазар, Смядово и Каспичан днес не отвориха врати. Двата дни до края на седмицата остават неучебни с заповеди, издадени от общинските кметове. Грипната ваканция за учениците от Русенска област и общините Нови пазар, Каспичан, Смядово, Силистра, Кайнарджа, Тутракан, Алфатар и Главиница продължава до края на тази седмица. Причините за решението са все още високата заболеваемост от грип и остри респираторни заболявания на места, както и издадените кметски заповеди за превенция на инфекциите. В останалите общини от Шуменска и Силистренска област, както и в областите Разград и Търговище, учебните занятия бяха възстановени от днес. Във всички учебни заведения пропускателният режим е засилен, като болни ученици не се допускат до класните стаи. Съдебната палата в Шумен отлага с 14 дни делата, които се гледат в открити съдебни заседания. Заповедта е във връзка с направените от Висшия съдебен съвет препоръки с цел превенция на разпространението на коронавируса. През този срок ще бъдат разглеждани само наказателни дела, които има постановени мерки за неотклонение задържане под стража,
както и дела, които са свързани по закона с домашното насилие, свързани с даване на разрешения по семейния кодекс, свързани с даване по искане за налагане на обезпечения, както и по закона за здравето, включително и тези дела, които трябва да се разгледат със срок по, за които закон всъщност предвижда разглеждането им за срок по-кратък от един месец. При влизане в съдебната палата следва да се използва дезинфектант, а при необходимост и допълнителни предпазни средства. В административния съд в Шумен към момента не е предвидено пренасрочване на делата или тяхното отлагане. Общите части на сградата и помещенията, в които се приемат и обслужват граждани, се дезинфекцират по 4 пъти на ден и се осигуряват необходимите предпазни средства. От НАП също призовават всички клиенти да се въздържат от лично посещение в офисите на институцията, освен при неотложност. На входовете в сградата на община Шумен също има поставени диспенсери с дезинфектант, а служителите работят с маски. Клиентите на Националната агенция за приходите, които разполагат с персонален идентификационен код или електронен подпис, да се възползват от всички електронни услуги на сайта на институцията. Всички данъчни и осигурителни декларации и справки, както и плащания към бюджета, могат да бъдат извършвани онлайн без необходимост от посещение в офисите на НАП. Препоръчва се на клиентите да използват алтернативните начини за плащане чрез виртуален POS-терминал, за да се избегне събирането на голям брой хора. От Националната приходна агенция препоръчват комуникацията с цел получаване на информация от страна на клиенти и предоставяне на документи от задължени лица да става по телефона или по електронен път чрез използването на електронните услуги, които предоставя приходната агенция, електронни пощи и възможности на информационните системи. Информация за данъчно-осигурителните изисквания всеки може да получи на информационния телефон на приходната агенция 0700 18 700 или на електронните адреси за контакт в сайта на НАП. Шуменският драматично-куклен театър Васил Друмев няма да възстанови пълната си програма от спектакли, съобщиха днес от институцията. Според последните препоръчителни мерки от заседанието на Министерски съвет, театри и кина ще могат да събират публика до 250 зрители в областните градове, в които няма регистрирани случаи на коронавирус. До пристигането на официална заповед от министъра на образованието или министъра на здравеопазването, каквито все още няма, вратите на Шуменския театър остават затворени за публика. Доктор Свилен Арнаудов е единственият кандидат за длъжността управител на комплексния онкологичен център в Шумен, съобщи председателят на комисията доктор Светлана Маркова. Към момента доктор Арнаудов е ръководител на отделението по онкологична хирургия в комплексния онкологичен център. По време на заседанието на комисията той трябва да защити своята концепция на тема «Мястото на комплексния онкологичен център в предоставянето на здравни услуги в региона, повишаване качеството на медицинско обслужване, финансова политика и бъдещо развитие». След избирането му, решението на комисията трябва да бъде утвърдено и от общинските съветници. Припомняме, че до избора на нов управител на комплексния онкологичен център в Шумен се стигна след пенсионирането на доктор Сотир Караниколов.